Здравейте, пичове, аз съм GameOn и днеска ще разцъкаме една много приятна игра. Ще подрифтиме, т.е. Вижте каква количка съм спечелил от дядо Коледа. Не от дядо Коледа, да, аз съм тюнингълъх, ама това е друг въпрос. Обаче гледайте, че е до хата. Може да се каже, че е подарък. Така. Много е мощна, сега ще видите колко е яка. Игра на някаква супер нова пистичка, дето, както виждате, скоро ме 1200. Даже не съм се мъчил да правя повече, защото не мога. И е супер трудно. Става все по-трудно и по-трудно. Но все пак игричката е много яка. One moment, please. Тук някакво известие. Да. Чакай, точно така. Само да видя дали всичко е наред. Да, рекординг. Добре. Айде, не са какво зададе. Да. Че ти да ни дам много газ, че дърпа ми ръчната лапа и изпаднах ми в истерията. О, ес, бебе. Оп, къде ти идва? Тук сме. Много лош старт. А както виждате, пътя ни е малък и... О, да, бебе. Брилиантно просто. Опа. Тук имаме десен. Дърпаме ръчната и му даваме газ дъно. Добре, стабилно бих казал. Пизенахме пътя, айде. Айде, направихме. Да сменим, викам камерата малко. Да видите от друг изглед как е. Зле. О, мале. Така също е добре. Така е по-добре, че виждаме малко по-напред. Мамка му. Как се обърна. Да, зле съм на тази писта. Ясно видно е. Но мисля да покажа другите писти. И тази е ужасна писта. Я да видя тази. Тук мога да направя нещо по-сериозно вече. С тези Годзила тройка. Откъде го правя дрифта обаче? Като ми зеленото много буксува и се изнервам. Сега пък трябва да направя кръг.
Реално ще да потеглите с кола. Не, така аз изобщо не мога да карам. Така пък изобщо не мога. Оп. Даем газ. Yes, бе, издържахме на пътя. О, да, бе. Много добър дрифт. Айде, влисах се и защитах да загубя пътя. И сега преди финала правим така. Дърпаме ръчната и на заден. Ама да, много рано дръпнем в края. Между другото, аз играем мултиплеер. Сега ще погледна. И ще ви покажа. Ето мултиплеер. Обаче трябва да почакаме, може би сега ще забие леко. И please wait. Добре, ще чакаме, както кажеш, баце. Можахме, бе. Много съм изпаднал. Както виждате, но... Qualification. Да видим какво е това сега. Не знам какво е това, сега ще погледнем, ще разберем. О, 1600 човече. Мале пърт съм ни направил. Опа, изгледахме. Айде! Забихме от зоната. Направих много хубав рекорд тук. 1909 стабилна. За някакви 4-5 забоя там. Минахме ти qualifications. Сезон Ентин. След колко дена, не знам колко дена с това, но... След пак продължавам. Сега ще батирам някой. Не, че го... Просто ще видим дали мога да се знам срещу него. Тук победата ме е в кърпа вързана, затова направо се карам така. Не ми кърпа вързана, лоша работа. Мама ви стара, като почнете с тия пушици. И само ма се сенчва, гледай. Айде, потегли, бе! Твоята кожица и пяса, където си ми.
1300 метра, кога ще го стигне? Правим ето така. Finish race. Finish тъкни. Бати скапаната работа. И добре, това беше всичко за от мен за тази малка игричка. Забавна е, хубава графика има, разбира се. За съжаление YouTube ми дърпат графиката и не мога да представя така. И само да видя какво е това. Мекаме Ghost, не. Тук някакви са, например. Много малко взема вечер и трябва да качиме. И дали мога сега да спечеля това състезание, моля са. Так да видим. Сега ако пак има някакъв червен пушек да ме засенсва, ще му отба майките този път. Дай ми камерката! Излезе на пъти. За малко да го мина. Тъпа работа. Ей, знаете ли какво е? И аз състезавам срещу първия, така мога да ми даде повече пари. Я да видим. Ела, господин първи, къде си? Това е Лига 3. И заби. Аз ти не мога с такова, бе. Кой мога? Кой? Ето това си. Ме се тази състезавам да го видя като. И сега гледайте 2000 дрифт. Мале. Знаете ли какво? Плана ми е такъв. Ще го оставя първо той. Спирачка, неща. Вече съм се силял. Газден. Come on. Теба, мама ти теба. $2600 направяме. И да, това беше всичко от мен за тази игричка. Ще се видим в следващия епизод някакъв друг игрич. Чао!